Държавната комисия, скъпи гости и колеги. Би желал да защитава дипломатическа работа на тема резервни операции за възстановяване на позитивните входни на новозападни. Правилно на тази тема, тъй като преди няколко години върнаха разрешения от момент, които дълги години са отглеждани с минимални грижи и отношение на резерви. Основната цел на настоящата дипломна работа е да се проучи възможността за възстановяването на продуктивните входни звена на новото висока форма, възможно е близко до страната и тяхното правилно пространствено разположение. Постигането на основната цел е свързано с изпълнението на няколко основни задачи. Първо, резервни операции на едногодишна имунизатична ваксина, изследване на влиянието на резервната натоварването като елементи на здравето, изследване в условията и качеството на гробището и проучване на почвоклиматичната характеристика на района. Експерименталната работа е проведена в социално насъждение в град Чевалчево, област Сливен, през 2010 и 2011 година с сорта памет. Насъждението е 25 годишно, изследване на подложка пиронгия по репария, селекция в механика. Формировката, която е използвана, е като изменен модел, чланата плод от 120 см. Използване са разстояние на насаждане на 3 метра на 1,20. Теоретично, при тези разстояние на насаждане, един декар би трябвало да има 277 муси, но действителният брой е 250. В схемата на опита са включени 3 контроли. Вариант 2, това е вашата контрола, или действително състояние на мусите без намеса. Вариант 2.1, при него е приматната на триполата си едногодишна и многогодишната ваксина и плодите за нощи са приближени възможно най-близко до рамената на лозите. Вариант 2.2, при него са отстранени част от старите рамена и са формирани две нови по-късни рамена чрез дъзени операции на здраво и дъзени част от лозата. На всеки вариант са включени 20 отчетни лози. Ето тук в горната снимка това са лозите от контролата на ГМО. И съответно ДД. Проучени са 4 основни показателя: климатични, почвени, биологични и икономически. Почвата в град Чевалчево, област Сливен е канирана горска, като механичен анализ на почвата показва, че съдържанието на глина в дълбочина от 0 до 100 см е 44,4%, като най-високо е в дълбочина от 31 до 100. Почвата е слабо запасена на азот и фосфор и е средно запасена на калий. Направеното проучване върху средногодишната температура на въздуха показва, че за 2010 година е 12,8 градуса, а за 2011 е 12,7 градуса, при норма 12 градуса. Най-топлите месеци през двете години са юли и август, а най-топлият месец е август. Изчисленията показват, че сумата на годишните валежи според нормата е 541 мм, а на вегетационните 337. Условията на увлажняване през 2010 година бяха значително по-благоприятни, като сумата от годишните валежи е 725 мм, а на вегетационните 480. В 2011 година беше значително по-суха, като сумата от годишните валежи е 476 мм на 267 за вегетацията. Като цяло, почвено-климатичната характеристика на района е благоприятна за отглеждането на винени сортове лози. Получени резултати. С увеличаване на натоварването се увеличава броят на разбилите се лекторации и броят на плодните лекторации в посока от контролата към двата изпитване варианта, като стойността на показателя процент разбили се плодни лекторации е в границите на 78 до 86%. Тези стойности са характерни за сорта памет. С увеличаване на натоварването се увеличава и броят, както броят на разбилите се лекторации, така и броят на леците.
съвсем закономерно разпад и скорост на дела коефициент на различност. Като нараства както за години, така и средно за периода. И нараства посока от контролата към двата изпитване варианта с следните стойности: 0,99 за контролата с гренула, 1,39 за гренула и 1,54 за ДТ. Това означава, че всеки отрасъл има възможност да развие съответно 0,99, 0,39 и 0,54 грама. Отстраняването на тръбовата съставя дървесина върху ремената и приближаването на плодните звена възможно най-близко от тях води до увеличаване на добрите още в първата година, като те нарастват с 44% полозите от гренула и 62% полозите от В2. Това контрол от В2. Добрите в втората година са още по-високи, като от полозите от контролната В2 са получени доби от 4 кг 182 грама плоза и 45 кг един декар. Добивът е увеличен с 95% спрямо контролата. Резултатите от направения химически анализ на гроздето показва, че съдържанието на захар не се променя както по години, така и по варианти и се движи в границите на 19,6 и 20,6%. Съдържанието на киселини е ниско, това е от 4,7 до 4,9 грама на литър, като тези стойности са характерни за сорта памет, но са недостатъчни за производство на качествено вино, годно за старение. От това от памета се произвеждат много добри трапезни вина, които се консумират непосредствено след тяхното изпускане. С нарастването на добивите от вариант контрола G0 към двата изпитване варианта при средна реализационна цена се увеличават и приходите, които са в размер на 187,80 лв. На декар при контролата G0, 320,30 стотинки при V1 и 365,10 стотинки на декар от резервната V2. Направените разходи по технологична карта показват, че те са най-ниски в контролата G0 и се увеличават при V1 с 70,40 лв. На декар и при V2 с 82,80 лв. на декар. Гарнирането на рамената с нови плоден звена и особено ставянето на две нови по-къси рамена с плодна порчка с дължина 8 земни очи и един 2-4 с дължина 2 земни очи води до увеличаване на печалбите, като те нарастват средно за 2 години с 117 лв. При контролната ПВД, а нормата на рекомендума са най-висока с 47%. Изводи. Направените две годишни проучвания, получените резултати дават достатъчно основание да се направят следните изводи. Почвено климатичното условие в района на град Шилачево в Сливен са много благоприятни за растежа, развитието и продуктивността на лозите от сорта памет. Прилагането на технически приеми, свързани с развитието на тяло, при вариантите в V на V2 са това възможност за увеличаване на натоварването на опитите лози с 20-25% спрямо контролата на V0. Увеличение броят на покарите порасти с 19%, а на плодните с 7%. Положително е въздействието на прилаганата смесена резерва за коефициента на разложителност, като броят на гроздовете на един отрасъл увеличен с 0,40 и 0,55 при изпитваните варианти спрямо контролата за V0, а относителното увеличение е от 40-71%. Отстраняването на тръбовата състава дървесина върху рамената и разполагането на много смесени плодни звена близо до тях води до увеличаване на добива още през първата година на 44% по лозите от V1 и 61% при тези V2, в сравнение с лозите от контролната ПВ0. Добивите през втората година са по-високи, като средно за периода от лозите от контролната ПВ2 получен добив от 4 кг на 82 грама или 1045 кг на декар. Относителното увеличение на добива е 95%. Прилаганите технически приеми и изпитваните варианти V1 и V2 създават предпоставки за получаване на добри икономически резултати. Чистият доход е увеличен от 22,80 лв. На декар при контролата V0 на 83,90 лв. на декар от V1 и на 117 лв. на декар при вариантите V2. Нормата на рентабилност е увеличена от 13% при контролата V0 на 47% при V2.
Препоръчително отстраняването на труповата състава дървесина и приближаването на подните звена възможно най-близко до рамената. По този начин се създават предпоставки за равномерно запълване на рамената с нови подни звена, а това от своя страна води до увеличаване на качеството на резървата. Прилагането на технически приеми при резервата на зряло дава възможност за промяна на формировката до изменен мозък на стъблен геол, която е по-лесно за поддръжка, а също така да увеличава на добрите още през първите 2 години. Мога да внимая. Рецензията академик Славко Пандалев. Дипломната работа дипломната работа съдържа 42 страници с текст, 11 цитати и 7 фокуса. Тя е добре структурирана, качествено оформена и разработена достатъчно ден, за да бъде допусната до защита. Въпреки че отдавна е възстановена собствеността върху лозовете на съжаление на собствениците им, все още има такива, които се отглеждат с минимални грижи. Не се полагат в достатъчен степен два библиотехнически мероприятия. Едно от тях е визитата на зряло за поддържане на определен тип формировка, без да се отчитат спецификите на изискването на сорта. Това прави избраната тема за дипломна работа важна, както за производителните брои, така и за специалисти-преподаватели. Във връзка с избраната проблематика на направен училен преглед на литературата, обхващащ 30 автора на кирилица, подредени в съответствие с изискването на страници 36-38. Прегледани и анализирани за учебници и учебни помагала, специализирани списания, материали, научни конференции и книги, имащи отношение към избраната тема. Дипломната работа е богата в методично отношение и избран и популярен сорт. Памит, вземаш важно място в традиционното българско лозарство, чиито площи са значителни за района на област Сливен. Лозовите насаждения в Шивачево са важна част от лозата в сливно-българския лозарски сорт. Разследване на поставените цели са поправени 29 показателя, разпределени в няколко основни групи. Схемата на опита са заложени достатъчен брой варианти и повторения. Основен раздел в една дипломна работа е разделът свързан с публикуването на получените резултати. Данните от експерименталната работа на студента потвърждават тезата, че отстраняването на прогресивно нарастващата стара дървесина по рамената на лозите видимо отдалечава плодните звена от рамената и попълването им с нови плодни звена, четове и плодни пръчки води до положителни резултати. От разработката става ясно, че с увеличено нападане 20-25%, броят на покаралите и плодните расти, както и коефициента на родителите се увеличава. Увеличен е и броя на модифицираните в изпитаните варианти и тяхната средна маса съвсем закономерно нараства продуктивността на лозите. Българите нарастват почти 2 пъти още през втората година, когато достигат стойност от 1240 кг при непродукти условия. Дипломната работа наистина придобива завършен вид с включването на някои икономически показатели от прозент таблица 11. Те потвърждават необходимостта от провеждането на технически мероприятия от подобен род и водещи до увеличаване на печалбата и нормата на рентабилност. Считано, че избраната методика и получените резултати дават отговор на поставената цел. Мислите и препоръките за практиката са правилно формулирани и са в пълно съответствие с избраната цел и получените резултати. Към дипломанта имам следните въпроси. Първо, защо избрахте да разработвате именно този проблем? Второ, каква е възприетата охрана между отделните варианти? Трето, извършени ли са резервни операции с заребни части на опитните лози? Добре би било при организиране на курсове за следдипломна квалификация, както и на такива на територията на самите лозарски стопанства, получите положителни резултати от разработената дипломна работа, да бъдат застъпени в програмите и популяризирани. Заключение. Успешно разработеният научно приложен проблем е още един скромен принос за лозарската практика и образование. Като имам предвид вложеното старание, труд, умение, както и несъмнените достоинства на дипломната работа, препоръчам на членовете на Държавната изпитна комисия да оценят с много добра оценка разработена от студента Даниел Георгиев Петров дипломна работа. Благодаря.
да задам един въпрос. Малко по-високо. Така, моят въпрос към дипломата е следния. За получаването на 1000 кг биомаса, виждам, че разбрах от разработката, че е по-честно ниво до получаване. Какво е оптималното количество валежи? През период на реализация. За този сорт Трябва малко да уточним въпроса. Биомаса се представи стърла или само грозде? 1000 кг биомаса. Грозде. Биомаса, Какво да кажа? Имаше там грозде. Става въпрос за цялата биомаса. Включваща листвата, метонасите, всичко става. Защото иначе малко да объркваш въпроса. Давай. Други въпроси. Тази тема, тъй като преди няколко години не бяха възстановени стари насъждения лозови, в които бяха полагани минимални грижи по отглеждането им и резервата беше изключително влошена. И ще разбера точно това, тъй като да съчетая с подмладяването на лозето и моите дипломна работа. Въпросът за охраната, значи използваме типичната лозарска практика, 3 реда от 4 лози и 1 междуредие. между коли, между реди. Междуредие. Най-важните резервни операции на зряло са филизане. Примахваме появилите се нови порасти и оставяме тези, от които ще оставим много свободно звено. С темата Пиандо, за получаването на 1000 кг биомаса е необходимо около 500 мм валежи. А оказва ли влияние охраната, ширината на охраната в случая? Не, Много интересно е тази не бе? Правда, междуредие. До следващия степен. Да. Ема за какво ме охрана? Очертаване на варианта по-скоро. Да. Очертаване на варианта. Всички сме водили опция, знаем какво е охраната. И какво се прави с нея след това, за да може да се изчисти. Последният ред, този, който е, да кажем, от 3 последния ред, които са контролни ред, последният ред, как е поддържан. Какво се прави с него? Контролен ли? Просто не е третиран с нищо, за да е охрана. Той би трябвало също да се гледа както и останалите редове. Това е охрана. Така. Не се притеснявате, въпросът беше много висока сложност за хора, които не се занимават с наука. Сега вървите по етапа нагоре към науката. При по-тесни лозя по-голяма охрана. Те е 3 метра достатъчно охрана. Смисъла на охраната. Добре, това беше работа. Също ако нямате въпроси, така, становища. Няма да оценка време за качеството. Заповядайте. Няколко думи. Искам да изразя удоволствието от така представената дисертационна и преди всичко, защо стане? Преди всичко, изключително съм удовлетворена от начина за докладване. Колеги, нека това бъде пример и за бъдещи докладвания. Не само да се чете, а да има пряк контакт с аудиторията. Този колега ни го показа. Аз не го познавам, не съм преподавала, но изключително съм удовлетворена от начина на представяне. Така, колеги, нещо друго да добавите, благодаря ви много.